солистите на Мариинския оркестър и Софийска филхармония, маестро Валери Гергиев, в благотворителен концерт в подкрепа на инициативата за изграждане на акустичен музикален комплекс. На 10 септември от 20:30 часа сте добре дошли на излъчването на живо в пространството пред Народен театър Иван Вазов. Събитието е под патронажа на президента на Република България, господин Румен Радев, и неговата съпруга госпожа Десислава Радева. Достъпът е свободен.